Това е мама. Това е нейната количка за пазаруване, която винаги е пълна. Това пък сме ние около масата. А това е картата благодаря на мама от T-Market, която ни носи сгодни предложения и много отстъпки всеки месец. Ако и ти искаш карта благодаря, може да я вземеш във всеки магазин T-Market. T-Market – практичният избор.